кай мене. Макай мене. Я сумирен, ама ако гътна сраси се е последния готов бек, не ме разбираш. Край. Ай, майро бек отна, не. Всяко виде, той и че избете. А корозът со мере дома. Как те карал? Майро съм го скиничидоsti, време е да го скиничидоsti. Чак да кутам да тиква там, не окей ми. Мора само остро, не би да им се наведе. Да вгазат, да се вгазат. Кой да ме шогазе, бе? Магазиния, бре. Я брат не бе, не, сестра ме, не е нижио, бе. Я лафам ова, куче, не он да лафа, я лафам. Нема каем. Или ой ми каже, да се слуша. Най-дой каем, бе, да видим кой, ай, горе, кой, дай, айде, така че не е тук горе, айде. Кажеш, нека прекасваме, не ти изтепам да виждат гости, не... Как добре сега, как добре се слуша, добре не, това. Що да правят? Еби ги. Еби ги, първо от хората замисли. Зоб. Зоб. Нафтален деривати. Защо тръпаш ти? Не, така. Дай ти бабиш от тях. Даже не важно да го. Въобще не видително. Да си гробър откъде? Добър. Я че имам чука на веро пие са. Добре, те пушнаха музика, да. Няма да кажем. Тя го Джексон. Къде по-гано на Море, а будете да се пегам? Будь само за глупост.